výpadku. Mamo! Spíšlivý nigga. Kostka? Je? Ty čekáš? Uvíš gi? Баси гъщери зоня. Много добър. Нали? Да. Хай хоме си вземем ясно някакъв гуменяк. Лиш Ангелес. Здравейте, твичери. Днес ще ходим да търсим едри трофейни пастърви. Ники вече е тук цяла сутрин на реката. Аз идвам почти към обяд. Обаче трябва да отида първо да си взема гъщеризон. Той е имал вече едно късане на голяма риба. Така че ще ни разкаже какво се случва. Надявам се и да го е заснел, така че ще го видите. Не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбаната на тези от вас, които ви е писнало да го повтарям това нещо. Извинявам се и ударете един лайк, да ни тръгне деня на късмет. Хайде сега да видим той какви ги е сътворил. Че красива рибка. Айде обратно. Еба ти ръна. Аре, дай кепа, бе! Слата съм. Дай кепа, че избега, бе! Слата съм. Чакай. Ева ти красотата! Към 30 минути, тя трябва да се тръгне. Батко, тая ще ни отреп. Не, чакай, че в водата сме кепчосваме риба и телефона ми е. Айде си малко. Оха! Тая киликанзър, бе, момче! Ай, петяч. Е, добре, че се обади по телефона ми, върши. Откачи се. Не, тя е в кепа, безпокоен. Да, ама се откачи от това. Я държи. Чакай да се затворя телефона. Ай, моята камера, аз я поснах да снима също. Епа, екстра. Добре, още по-добре. Уха. Изкриви куката. Ти видя ли какви скоци пръби? Да, тя направо ще ни прибие тук. Бау, тук, бау, 3 метра скок, 4 метра скок. Явен штрак. Лових първата, докато Ники говори по телефона, трябва да го наваксам. Ето красива балканка, направи 3-4 метра скок. Уникална риба, направо. Оп! Релиснахме. Мислех да я снимам под вода, ама замина. Хайде, продължаваме към следващата. Горе слезна и се мушнава върбата. Ей, ама такъв хубав пух. Трябва да пробваме американките на такова на пух. Имаш ли мишка? Те могат да държат поведение като таймен. О, батко! Никсън!
Майко, тая буца! Тая буца, брат, ела! Идам! Само дано не скачаш и я държа долу ниско. Мале, брате, бати балканката! Чай, че е полудела! Полудела е, братле! Към тебе? Виждам я! Аз я държа, ама... Мамо! Е, това са тия над 40 момче. Сложи го ниско долу. А така, копни го долу, аз ще я вкарам. Ма, гледай какво прави тоягата, брато. Готов. Олин! Батко, е бати буцата! Е бати буцата! А, так му викаме, тук ще пуснем камерата, че ми изглежда такова мрачно. Дарк! Дарк! И с първото пърне, бате, рез! Уха, котио! Е, баси мамата! Та, имаш ли метър? Не, в мен. Не имаш ли? Не. Та, има 40 санта. 100 про. Нали? Да. Е, бати буцата, върто! Та е мега добра терива. Може би и горница. Аз докато си оправям... Ти си оправя! Twitch, baby. Та ще ги разкъса, брат. Ковнахме още една на супер яко място. Виждате каква е рибата, жестока буца. Добре, че сме с кепа, защото балканките са брутални. Ена, супер рибок. Явам да не штракнеш тук на слънцето с жгол. Джунглите да виж излезе някоя огромна. Ще ги пробвам на силиконче. Дебела е. Дебела е, пичо. Е, сега разбра, че е ободена тук, що? То Ники зачезна на некъде. Рибата е хубава. Тук, що я ковнах, според мен още не е разбрала, че е ободена и е, сега ще се случи случка. Супер много време я дебнах тая. Ето, е сега разбрах какво се случва, е сега чак разбрах какво се случва. И почва интересната част. Смених 4 воблера, само ги следеше, сложих тоя Джаксън някакъв. Японски даже не съм, оу, запомнил модела. Е това има пауър. Има пауър, жестока бутс. Оу, взрив. Взрив след взрива. Мисля, че разбра вече, че е хваната. Мисля, че разбра, че е хваната. Чак сега. Иначе се държеше се, едно не е закачен. Обаче, като няма кепацио,
въобще не ми дава да я пипна, тя не съм уиграм. Тък му аз видях, че ми удари и натиснах камерата и стана страшно. Идвай. Бас. Даже няма и намерение да се уморява, пичо. Брутални риби, брутални. Много силни. Ела бе. Ела бе. Бърхуши. Леле. Въобще не иска, не ми дава да е бар. Оп, легна. Красота. Красота. Чакайте да я снимам. Вижте какъв огромен воблер е на лапа. 6 см мисля, че. И си го е взела харабийската. Както виждате, пастървите хапат през средата. Захапало му е. О, че ме изядоха комарите в 12 часа на обяд. Захапало го е през средата. Дойде отдолу, аз успях да го видя всичкото това. Беше уникално красиво. Оха, красота. Красота. Ох. Сега се штракнем една снимка, едно селфаджио и да връщаме рибата, продължаваме да търсим още такива топалки. Брутален тролтец, его е. Направо е сериозна буца. На лапа 6 см воблер, без въобще да и пука. Първо обаче беше трудно. Определено мятах на вира около 10-15 минути, без въобще да видя следа от риба. След това минах отзад, така че да мятам воблера по течението и тогава излезна. Мятах и смених 2-3 примамки, никакъв успех. Само го последваше и не искаше удари. Накрая го сложих този. Не държи бърза вода, обаче пък като обърнете обратно на бързата вода, това му е силата. Така че не подценявайте такива воблери. Могат да ви извадят риби, които с другите воблери са невъзможни, защото са прекалено бързи. Характерните пастърови воблери, а тези, които са за по-спокойна вода, правят ето това. Айде, продължаваме. Какво са щипали, бе, врата? Това е някакво много странно пиле. Ако някой знае от какво е това перо, напишете долу в коментарите, че някой е ощипал цяла дива кокошка тук. Ето ги перата. Yeah, but...